Здравейте, аз съм Алекс. Днес ще ви покажа как да нарисувате бил от Gravity Falls. За това ви трябва молив, черен тънкописец и гума. И жълт молив. Така, да започваме. Така, за начало рисуваме един разностранен триъгълник. Така. Започваме като го разделяме на две части. Тази ще се намира окото, а в тази пирамидите. Окото се рисува като обикновено око. Да. Синицата е малко по-различна. Така, продължаваме. Това е окото. Сега. Надолу правите едни черти. И започвате. Тук слагате, тук слагате и тук слагате. И за да се получи ефекта, между тях слагате още една. И се получи така. Тук рисуваме един голям цилиндър. На ръцете му ще бъдат нагоре. Така. Още една ръка. Нейното. Оп. Не винаги може да ви се получи някаква ръка, но при очертаването с черно се получава по-добре. Така. Краката ще ги направим летящи. Рисувате първо едни ченгелчета. Повтаряте ги. И рисувате се една обувка по този начин. После още един крак. Още един крак. И него по същия начин. Така. Това е бил. Пробваме тук ги мигли само. Това е бил. Така започваме с черния. Това. Очертавате го целия. Сега когато го очертавате. Очертавате всичко. Да, без да запълвате. Получава се така. Сега с черно започвате да досветите само двете ръце, двата крака и цилиндъра. Нищо друго не пипате. Тук нашия бил. Сега взимаме жълт молив и отцветяваме, само че пропускаме окото. Да, това е нашия бил. Надявам се да ви хареса. Малко не ми се получи ръката. Извинявам се, че не качвам видеа близко, защото нямам никакво време. Надявам се да ви харесало и до скоро.